Скъпи приятели, на 29 април аз и доста мои колеги ще участваме в един благотворителен концерт в подкрепа на Стиви от Перник. И поради големи интерес, който имаше към първия ми самостоятелен албум, аз и моите продуценти решихме да го пуснем в продажба до петък и всички средства, които бъдат събрани от продажбите, да бъдат дарени именно за него. За всички, които искат да се здобият с албума, могат да пишат на официалната страница на Hitmix Music Official. До петък ще бъдат събрани поръчките и най-късно до понеделник те ще бъдат изпратени. Слушайте хубава музика и нека да бъдем заедно в тази кауза.